Не бих се уморил да говоря за важността на осветлението в един дом и в този смисъл вниманието към осветлението и системите осветителни тела трябва да бъде много сериозно. В забързането ни ежедневие с много информация, много компютри, все повече хора биха искали да се спомнят нещо от една по-спокойна епоха и носталгично се връщат назад във времето. Тази осветителна система, тази фамилия осветителни тела е много подходяща за къщи и апартаменти в София и в България, които са от епохата на сецесиона, на арт-деко, историзма. Ако интериора ви няма даденостите да има таванни корнизи, подови первази и въобще тази вътрешна архитектура, която да предразполага към този тип осветителни тела, както и светлата височина на помещенията, то не дейте да се подавате на носталгията и да го вземете само цялно това едно такова осветително тяло. Сигурно така заглежда се тази носталгия, всеки може да чуе за себе си някаква музика, може би Штраус, Валс. Отивайки към тази втора група осветителни тела, това е строго специфично и тук не може да има абсолютно никакви компромиси. Просто целият интериор трябва да бъде подчинен на това, че осветлението ще създаде атмосферата и то ще бъде акцента. Отново може да се помисли за музика, ако искате Моцарт, ако искате каквото на вас ви се харесва, но във всички случаи фантазията трябва да води към жизнерадостност, трябва да води към идеята, че епохата сме пренесли автентично в съвременния си живот. Така, до тук говорим за две основни тенденции, които отговарят на понятието класическо осветление. Но в последните 20 години, заедно с промените в света, няма да влизам в тези детайли, и появата на по-специфичен тип богати хора, по някакъв начин дизайнерите започнаха да правят доста грубички редизайни на класическо осветление, да му придават съвременна стилистика, да го компилират и в крайна сметка се стига до нещо, което присъствайки в един интериор и видите собственика на такъв дом, той ще бъде по много странен начин облечен, по много странен начин. Този тип осветителни тела обикновено се избират от жените в семейството. Мъжете само плащат, те струват скъпо. Понеже през цялото време споменах нещо и за музика, на тях им отива да се слуша Лепа Брена или някаква чалга. И затова в повечето случаи казвам, че това е точен образец на мутро-барок. Звучи грубичко, но е факт. Но ако страшно много ви хареса, вземете го, но тогава направете около това осветително тяло нещо, което да е съвсем спокойно. Чисти стени, в много спокоен тон, мебели, които да са много с малък детайл. Тогава това не е кич, а това е просто много хубавата страна на стила, да въведеш човешки образ в дома, в който живееш.